Стопанския факултет на Софийския университет, филиал на университета в град Бургас и Гимназията по компютърно програмиране и иновации в град Бургас обединиха своите усилия в създаването на иновативен образователен модел, който бе припознат от бизнеса и от местната власт. Разкриването на филиал в град Бургас даде основата и условията за исторически момент, в който Софийския университет за пръв път афилира гимназия извън София. Както ние, така и работодателите имаме засилващ се интерес към младите хора в гимназиите. Това преопределя и нашите най-нови инициативи, свързани с тристранно сътрудничество между работодателите, академичната страна в нашия лицей, университета и Стопанския факултет в частност и професионалните гимназии, които са водещи в съответните области. Тук бих искал да цитирам примера с привличането като трето асоциирано за Софийския университет училище на професионалната гимназия по компютърно програмиране и иновации в Бургас, което е едно прекрасно доказателство за това, че ние подкрепяме инициативи, които са свързани с иновации, свързани с развитие на дигиталните компетенции за 21 век и че можем заедно като екип да създадем ново съдържание на нова локация, ангажирайки както досегашни, така и нови партньори. Качествена среда за иновация е онази, при която имаме сътрудничество, липса на ограничения, на бюрократични процедури, по-голяма гъвкавост, разбирателство и смятам, че именно подобно партньорство между Софийският университет, конкретно Стопанския факултет, бизнес партньорите ни и училището по компютърно програмиране и иновации е един добър пример в тази посока. В първите 4 години от развитието на гимназията ние работихме основно с партньори, които са част от училищното настоятелство на професионална гимназия по компютърно програмиране и иновации. Всяко иновативно решение в бизнеса няма как да се случи без да има академична помощ за това. Софийския университет в рамките на 2 години откри много филиали на свои факултети в Бургас. Хареса града и града хареса университета. Така че тази среща по-скоро не беше изненадваща, а беше следствие от много дейности, които общината развива, за да може да подкрепи децата на града и на цялата област да могат да се развиват в най-различни научни направления. Такива инициативи ще се развиват, ще се разрастват. Нашата ангажираност към училището в Бургас тепърва ще се разраства. Тази година имахме възможност да работим с един клас, с 10-ти клас, които се занимават изключително с изкуствен интелект. До година тези класове ще са 2, по-до година още повече. За мен е ключова роля в симбиозата от нашите съвместни усилия има координираната последователност от дейности, които провеждаме съвместно. Ние имаме и много разчупени форми в различни съвместни дейности, подкрепени от бизнеса включително. Университетът осигурява менторство и ръководство на ученици, които участват в престижни състезания. Чувството да се състезаваш срещу студенти и още да не си станал студент и да се класираш на началната тройка е доста интересно. Не е толкова лесно да има иновация без наука. Думата, за която се сещам първо, когато помисля за училище, университет и бизнес, е общност. Моята дума е подкрепа. Това, което ме мотивира да се развивам, е, че просто да направя света едно по-добро място. Искам да използвам моите умения и моите знания, за да направя света едно по-добро място за всички ни. Когато говорим за връзката училище, университет, бизнес, моята дума е просперитет. Именно този прогрес, именно този континуитет на познанията, на науката, на уменията, всъщност е нещото, което изразява най-точно технологичния прогрес.